Плащам твоите 20 и добавям още 10. Аз съм пас. Сериозно? И това ти го казва пред всички. Играеш или се отказваш? Играя. А не, не на тебе. Еми, плащай тогава! Ами, нали вече платих? Ой, човек, това да ради е Viva Call Superfix. Плащате 6,90 и цял месец говорите от домашния си телефон, колкото и когато си искате във фиксираната мрежа на Viva Call. Плащате веднъж, говорите без край.